Футболистите на Любослав Пенев са принудени да разиграват продължително помежду си. Дяков. Ето тук предпоставки за добра българска атака. Тодор Неделев с едно докосване разиграха начите възможността да бъде реализиран гол. Да, това е 1-0, но не втигна победоносно ръце Галапинов, въпреки че реализира с националната фанелка. България повежда на Канада с 1-0. Не знам защо не се зарадва Галапинов на това попадение. Важното е, че нашите вече имат предимство в резултата. Прецизна атака, завършена с гол от Андрей Галапинов, футболистът с номер 19, играча на италианския Авелино. Вижте още веднъж как се разви това нападение през центъра. Тодор Неделев подаде. След това с едно докосване, подаване към Галабинов, който технично изпрати топката в мрежата. Имаха претенции за засада канадците. Не бе отсъдена такава, а и ние няма да се вглъбяваме толкова в повторенията. Много добре, и Велин Попов подаде с едно докосване топката към Галабинов. Никаква засада, поне според мен нямаше в тази ситуация. Много бързо и Велин Попов успя да подаде топката към Галабинов и ето, че в Педро Пачеко ще изпълнява ъговия удар в ляво от българската врата. Георги Миланов застанал плътно до Рикец към далечната града. Не е преминала опасността за българската врата. Центриране е там, кратко разбъркване. Има ли кой да изчисти топката? Това е дуспа за Канада. Да, това е дуспа. Главният съдия отсъжда дуспа. Дуспа за Канада. Светослав Дяков е футболиста, който е нарушил правилата в тази ситуация. На пръв поглед имаше високо вдигнат крак. Да видим изчистването на Дяков. Изглежда, наистина имаше съприкосновение между крака на Дяков и главата на Тосен Рикец. Ето, че Канада получава правото да изпълни дуспа в 27-та минута. Изглежда потърпевшият Тосен Рикец ще е футболиста, който ще изпълни наказателния удар. Или не, това Тиба Хъчисън. Хъчисън срещу Владо Стоянов. 27-та минута на срещата. Удар, и това е 1-1. Равенство в 27-та минута. Точно изпълнение на Тиба Хъчисън. И ето, че Канада успя да прекъсне една много неприятна серия от 6 поредни двубоя без отбелязан гол. Разписвайки се в тази среща от дуспа, Тима Хърчисън успя да излъже Владислав Стоянов, стреля в противоположния ъгъл на вратаря и ето, че резултатът е изравнен. От ситуация, която по никакъв начин не предвещаваше подобно развитие, първо отвръщането на Николай Бодуров с глава към Владислав Стоянов, топката излезе в корнера. След неговото изпълнение се стигна до високо вдигнатия крак на Светослав Дяков, който закачи в лицето свой съперник и рефера отсъди дуспа, превърната в гол. Така резултата вече е равен 1-1. Нашите футболисти обаче не бива да се предават